Медунка и те подпират. Точно така се прави. Ой! Отзор. Мадоната. И Мадончето. Къде криели милките? Как да няма? Какво ще донесат? Шоколад милка. И един мормот. Я да видим пак трапезата къде е. Дани? Сухичката дойде бисквитката. Друго си е термосчето да е пълно и раничката да има сандвичи. По нашия кемпер. От тук тръгнахме, Супер Джи. Там дъното беше лагото. После по Бейра се качихме горе. На последната станция на лифта. И после надолу по велопътя. И излязахме тук. Общо 9, повече от 9 км. Повече от 400 сборно изкачване. Над 3 часа. Браво на децата. Изморена бранкоча. Ако видеята ви харесват, слушайте лайк и се абонирайте за канала. Чао, чао на всички!